Процедурата ми е по начина на водене и молбата ми към Вас е, господин председателстващ, да не позволявате на господин Ананиев да сипе лъжи в своя болшевишки стремеж, за да възстанови комунизма, да не позволявате на това недоразумение да ментохва от тази висока трибуна. Прави бележка, все още не по правилника. Аз разбирам, че понякога и природата прави грешки. Благодаря ви. Сега за тези думи, господин